Кисолички мъжам облез мои пътъге. Сега ще говоря на български за тези украинци, които трябва да научат, нали, естествено и български. Така, те могат да се го преведат на руски или там на украински. Абе, на какъв ще да е. Тъй. Сега отиваме до един парк, който не знам дали някои хора го знаят, то повечето ще знаят. Обаче сега отиваме с ластиците. И аз за такова. И аз след няколко минути с вас ще отидем до един парк с една моя, как да го кажа, една моя абонаментка, смисъл, която се абонирала за канала ми. И сега обичаме да се видим естествено с нея. Тъй, гривната ще ми се расте. Искам да опитам с вас нещо. Обаче не знам дали, защото аз мисля, че ще падна. Охраната на нас случи. Като ми се схванал, както седнах на една гимназия. Човек, да знам нещо. Така ще учим 5 дена, като във всеки град, всеки град в Европа се брои за петък като почивен ден. При други държави. Не знам точно, но обаче имам си така песен.